И здравейте, хора! Днеска ще играем на една хубава игричка, а именно Football Mobile. Сега... Опа. No. Шми. Видите? Отбора, ама чакайте. 3, 2, 1. Какво ще кажете? Искам и такой продам на мерката, който искам да го купя. Това ми е първият клип. Тук имам вече R9. Го продавам от днеска. Вчера съм го купил. И така. Всичко е наред. Ако ще направя един матч. И пишете вдолу в коментарите, ако искате да качвам още видеа. Дайте мощно палец нагоре да го строчите. Нека съберем 10 абоната. Ако съберем 10 абоната, ще бъдем много добре. Сега. Бориси. Доста по-слабо от мене. И да кажа, че аз съм 123 овераут. Ние у Хернандес отворих пакета. Начинах да съм резерва. Браво бе, и то се е постарал. Така. Нека започвам. Малко е бъгва, ама не знам защо, ама нещо има почва се храни. Нещо много бъгово, хора. Ще си видим след малко, като направя 2 гола. Ето, че вкарахме и другия гол, хора. И видим 22-та минута. Много добре. Пакети. Трябва да минавам костове, ама костовете ще ми минавам после. Тоест другия епизод, който мога да го очаквате. Не знам кога ще го направя, но ще го направим някога. Може би утре ще го направи и ще го кача в неделя. Хора, изчакайте до неделя, ударете кабанката, за да видите какво клипи ще кача на FIFA Mobile. Не мога да направим някакво такова. Примерно да играя само с баща ми. Тази година, нали, като приятел. Пишете в чатовете, аз ще ви следя какво пишете. Ако ми пишете нещо, пишете ми, аз няма да ми е зле. Дори обичам да съм такова. Мога да последвате стария канал, обаче се щупих телефона, сега съм с нов и не знам, ще се опитам да го наглася в онния канал, стария ми. Ама ако стане. Защото ако не стане, е провал. Иначе всичко е наред. И се видим в другия епизод. После ще ви покажа отбора ми утре, като направя клипчето, ще ви го покажа отново. 123 овераут. 3 милиарда и колко, човек. Той сега ще ми вкара гол. Брат, хома, аз искам Кристиано Роналдо, защо съм на то да му пуска хубав играч, човек? Да си е тъп Хернандес. Не е тъп, ама не става за нещо някой път. Просто все едно и за... Брат, ще щупа нещо. Ще щупа нещо! Да, хвърли си. Дейвис, брат, колко е умен. Хора,
Извинявайте, че... Няма да игра. То телефона края ще го щупат, честно ви казвам. И хора, това беше от клипа. Да си малко да ми стане такова, може и днес да направя клип. Айде.